Уважаеми зрители, в следващите минути ще ви срещна с един млад шуменски талант, с една от надеждите на Шумен в музиката, Виктория Пощарова. Но преди да я поканя тук при мен, вижте откъс от масовото изпълнение на химна на Шумен на 11 май, където тя беше един от солистите. Уважаеми зрители, видяхте прекрасния отказ от масовото изпълнение на химна на Шумен с участието като солист на Виктория Пощарова и вече ми е много приятно да я посрещна тук при мен. Здравей, добре дошла! Здравейте, благодаря за поканата. С най-голямо удоволствие, още повече темата, по която днес си тук, е много радостна за всички, които те харесват като певица. Съвсем скоро предстои премиерата на твоята нова песен. Да. Разкажи ни малко повече за това, което ще чуят твоите фенове, ние. Ами, тази песен е вдъхновение от пътят, който аз съм изминала като цяло. Всичките стъпки и трудности, през които съм минала, и ние с нея се готвим вече от 8 месеца. Видеоклипа е страхотен, почти е готов и се надяваме, че съвсем скоро ще бъде готов. А можем ли да разкрием името на новата песен? Да, името е My Name is Victory. Чудесно! Тук има и игра на думи, така да се каже. Ти си победителка. Всички знаем, че вече си победителка, макар и толкова млада. Смяташ ли, че наистина успяваш да постигаш цели и мечти? И какво стои зад всичко това? Какво ще видим в песента? То трябва да е описано, нали? Да, в самата песен има много смисъл и всъщност едно разказвам своята история за всичката подкрепа и старанието, което всеки ден трябва да... Страхотна самодисциплина, нали? Да. Трябва да притежаваш страхотна самодисциплина. Много работа ли стои за това, което ние виждаме така с лекота на сцената? Да, много работа, усилия и постоянно трябва да знаеш какво да правиш, как да популяризираш нещата. Но самата песен, аз просто исках да покажа себе си, да покажа, че по този начин аз показвам на всички до каква степен съм стигнала и коя всъщност съм аз сега, когато съм стигнала на това ниво след всичките тези изпитания. За да те опознаят по-добре тези, които те харесват, но и за да оценят какво стои зад твоите постижения и успехи. Да. Наистина, може би е много важно и е добра идея. Сама ли се сети да го направиш по този начин? Какъв екип стои зад това, което ще видим? Надявам се на 1 юни. Ами, моят екип е майка ми и баща ми, моите родители. Тяхна е заслугата почти за всичко. Те работят усилено всеки ден и наистина аз съм им много благодарна. И тяхна е заслугата за тази песен. Самата работа, която те правят, е почти цялата, която... Твоята никак не е за подценяване, твоята роля. Да. Едно семейство с кауза, нали така? Да. Добре, колко станаха наградите зад гърба ти? Може би повече от 130? Да. Изключително сериозна колекция от признания. Имаш ли си такава, която да ти е по-ценна за самата теб, поради някаква причина? Първата, например. Ами,
Аз по принцип си имам доста ценни награди, обаче сега ще кажа най-приясното. Тази година през януари аз спечелих Гран-при. Извоювах световната титла от над 13 държави за България, като там бях единствена и наистина много се радвам, че успях да спечеля тази награда. Показахме, че в България сме най-добрите. На къде гледаш сега? Надявам се това лято да поработя повече, за да направя първия си авторски албум, след което вече започваме работа към така по-мащабни неща. Не си ли много малка, за да посветиш времето, което другите деца прекарват в почивка, ти да го посветиш на работа, на една цел, като албум? Изключително сериозно звучи това. И кой ще ти помага и с музиката? Реално по този начин аз си изграждам бъдеще и се радвам, че се занимавам с това, защото на мен наистина ми харесва да пея. За това започвам с албума, защото ми харесва. И си го чувствам така близко. Много се радвам, че мога да се занимавам с това и че имам хора, които ме подкрепят и ми помагат. Не мога да не те попитам за последния успех на България в лицето на Дара, която спечели Евровизия. Не може да нямаш мнение по въпроса. Вдъхновява ли те нейното постижение и кара ли те да вярваш, че един български изпълнител има шанс да направи кариера и извън България и да бъде забелязан от чуждия пазар, защото всички знаем, българския пазар е малък? Да, Дара точно това показа и ни вдъхнови. Показа ни, вече имаме надежда, че България може да бъде нещо повече, че и тя има шанс да се покаже на световна сцена, защото наистина много малко изпълнители всъщност се развиват и извън България, но Дара го показа и аз така получих доста голяма мотивация и се надявам чрез работа и основно чрез работа да направим тези неща. И самата тя каза, че работата е в основата, може би на всяко нещо. Таланта, разбира се, няма как без него, но наистина, ако имаш талант, но не работиш достатъчно, можеш ли да успееш? Стига ли таланта само за да достигнеш едно такова ниво, каквото ти си достигнала, защото ти си на една все още крехка възраст, въпреки това зад гърба си имаш изключителни постижения? Аз обичам да казвам една поговорка. 1% е само талантът, а пък 99% е работата за тези големи успехи. И амбициозна, и мъдра, нали? Изключително съчетание за един бъдещ много успешен изпълнител, надявам се. Какви парчета ще включиш в албума, който подготвяш или който ще започнеш да подготвяш? Знаем за това, което е вече налично, като песен, като клип, 6-7. Да. Сега това, което ще чуем на 1 юни, надявам се, какво още ще подготвиш? Ще ти стигне ли времето? Ще работим усилено, за да се съберем в рамките на 1 година, за да направим този албум. Като мога да издам, че ще има дуети и песни от различни стилове, както свързващи се с всекидневието или пък с важни събития от живота, така и по-игриви, по-като за млади деца, които да се радват. Кои стилове са ти на сърце? Да си призная, най-много попът. Аз още от маничка пея поп и въпреки, че имам и интереси към джазът, също така буса, аз доста харесвам попът, понеже според мен това е най-развития жанр. И по-лесен език за общуване с младите хора. Но пък да вземеш нещо от джаза и от блуса и да го комбинираш с попа, предполагам, че може да се получи много така интересна музикална изява. Да. Освен да ти пожелая искрен успех и надявам се да ни гостуваш и вече когато представиш новото си парче. Аз съм сигурна, че ще бъде прието много добре. Да те видим такава каквато си, това, което стои зад успехите ти. Наистина от името на целия екип ти пожелаваме да продължаваш да си толкова борбена и да постигаш. Благодаря много и
Искам да пожелая на всички вас да се радвате на моментите си и наистина благодаря все пак, че присъствах. За мен е чест тук да бъда. Това е много важно, да успяваме да се радваме на малките моменти в живота. Ние като възрастни понякога забравяме. Но не го забравяй и ти с порастването. Благодаря ти още веднъж. И аз също.